Консултациите при президента Румен Радев продължават. Днес на ход са БСП, ГЕРБ включително, и мандатът би трябвало да бъде даден до края на седмицата на първата политическа сила. ДПС обаче бяха вчера. Йордан Цонев е в студиото на тази сутрин, за да разберем какво си говориха с Румен Радев. Добро утро. Добро утро. Ще преминем и към тази тема, но защо Камен Костадинов, ми е интересно, напусна парламента в името на Дурхан Мустафа? Заради феномена 15-15, който в конкретния случай се явява 9-9. Камен реши, че след като не успя да убеди влезлия с 9-9 Исаев да напусне този пост, е морално като водач на листата да поеме личната си отговорност за това, че за действията на хората от листата. Защото в ДПС имаме решение при случайния избор, този феномен, когато е, тези, които бъдат избрани, да напускат, защото това не е волята на избирателя. Как да не е волята на избирателя? Не е волята на избирателя. А защо да е случайен избор? Защото е случайен избор. По законодателството това, господин Цонев? Не е случайен избор. Волята е, когато, ако си девети номер, ако партията ти е девети номер, а ти си на 15-то място, тогава влезе. А това е защото голяма част от избирателите задраскват и двете числа, за да са абсолютно сигурни кое от двете става въпрос за партия. Добре, наричате ли по този начин избирателите са недостатъчно информирани? Този феномен се появява при всички партии. Не е така. При някои партии пък се случва нарочно. При някои от кандидат-депутатите се получава нарочно разместване. Господин Хикимян, повярвайте ми, ние сме хора с опити в политиката и в правенето на избори. В 99% от случаите това е случайен избор. И по тази причина ние се отнасяме положително към преференцията. Окей, когато това е съзнателен избор за преподреждане на българските граждани, няма проблем. Вие как може да разберете дали е съзнателен или не е съзнателен? Той е съвсем очевидно. Кое го показва, че е очевидно? Това е очевидно според вас. Всичко го показва. Знаете ли, абсолютно, примерно имали сме такъв случай във Варна миналите избори, 2014 година. Там сработи този феномен. Беше избран един от кандидатите от ромските махали, който беше в листата, и никой от нашите избиратели не знаеше дори името му. Добре, но случайно попаднал ли Ангел Исаев там? Какво прави в листата ви, макар и на девета позиция? Може да не избираме място на това в листата? Много по-лесен е отговор на въпроса, ако ние ще излезем с такава законодателна инициатива, за да е всичко чисто и за да няма съмнение, че това е волята на хората. ЦИК служебно да заличава този номер, който съвпада с номера паднал се от жребия. Тоест, ако както ДПС беше девети номер, както да кажем ГЕРБ бяха 11-ти, мисля, че бяха, тези номера да остават празни в листата, който е на това място, да минава едно място назад. Тоест, ако искаш да избереш въпросния човек, да не съвпада това с номера, за да няма никакви съмнения, че е случайно. Давате пример с 2014 година, когато е сработил този феномен. И хората дори не са знаели името на човека, който е бил кандидат. Това не е ли случайно? Какво прави в листите тогава, като не знаят името му? Ами защото представлява една общност, представлява една организация, защото хората, които участват в изборите, които участват в партията, са го сложили на това място. Ами нали той трябва да е разпознаваем, избираем, независимо на коя позиция е, да има качествата, да е познат на хората, да им е помогнал преди това, пък те да му се отблагодарят. Е познат на определени хора. Аз казвам, че не е познат на всички хора. Това е. Да, няма смисъл. Този феномен е ясен. И другите партии са на това. Опитвали сте се да разубедите Ангел Исаев да се откаже? Той обаче не се отказа. Не, той самия заяви в началото на... Ние водихме разговор, когато изтегляхме жребия с всички наши кандидати, които са на тази позиция в съответната листа. И той самия каза, че ще се откаже. Ако бъде избран, ще се откаже. А вие ги молите предварително? Да, предварително говорим с тях, защото имаме такова решение на централното се ръководство, на Централното оперативно бюро. Имало ли е натиск сега и преди това, и след това към натиск него? Няма как да има. Има разговор. Може да е вербален натиск? Не. Той трябваше да се откаже, защото така беше обещал и такова е решението на Централата. Появиха се дори обаче информация за това, че имало скандали, че Мустафа Карадайъ, лидера на ДПС,
е тръгнал към него с дори по-остри реплики? Не, няма такова нещо. Аз смятам, че темата не заслужава чак толкова време. Темата не заслужава, обаче, като че ли е показателно това как се редят листите, какъв е българския политически живот, защо изобщо имаме листа от 20 човека, която е ясно, че никой не може да ги пренареди. Защо влезлите от напротив, пренареждане реално има. Говорим само за феномена 15-15. Пренареждане има и е редно да има. Камен Костадинов какво ще прави сега? Остава в партията, ще работи. Той е член на Централното оперативно бюро. Този негов така морален акт е много високо оценен в цялата партия. Трябвало ли е Дурхан Мустафа задължително да влезе в Народното събрание? Не, не става въпрос за личност. Става въпрос за принцип. Имало ли е договорка или пък поне намеса от страна на Ахмед Доган, този човек задължително да бъде не, в Народното събрание? Не, разбира се. Особено за такова нещо, господин Доган никога не би се намесал. Не говорим за лично приятелство или пък за протекции, за да може някой да бъде там. Ако имаш лично приятелство, той ще е водач на листа, този човек. Примерно казвам. Да, но пък все пак Камен Костадинов си е знаков водач на листа в България. Камен си е знаков водач и направи знакова постъпка, правим чест. Да затворим темата с това. Предлагам. Приятелите на Ахмед Доган стават ли водачи на листи? Само личностите, които имат значение за цялата партия, стават водачи на листа. ДПС ще бъде ли подкрепяща партия на това управление, което предстои между ГЕРБ и Обединени патриоти? ДПС няма да подкрепя това управление, защото то не е добро за България. Ще ви кажа по кои причини. Последните причини. Основанията, на които ГЕРБ съставя тази коалиция, всички до едно са неверни. Първо основание – да бъде стабилна държавата. Няма как държавата да бъде стабилна, обществото да бъде стабилно, когато в него участват крайни националисти, които изповядват идеологията, разделение на българското общество на религиозен и на етнически принципи. Това не е идеология на обединението, това не е патриотизъм, това е крайен национализъм, много характерен за национал-социализма и не случайно и трите партии поименно са изброени в доклад на Европейския съюз като фашистски партии, които изповядват фашистска идеология. Това не е полезно за България. ГЕРБ прави за втори път тази грешка. Второ основание. Европейското председателство. Не са много основанията, нека ги кажа. Второ основание. За да не изглежда така, че ние просто само защото те ще участват, ние не ги подкрепляме. И не са ви приели в коалиция. Второ основание. Председателството на Съвета на Европа от страна на България. В Словакия направиха точно обратното. Изолираха крайните националисти поради председателство. Защото всеки един министър, който участва, председателства съответния формат. Сега да ви питам, представите ли се съвета по сигурност, съвета по отбрана на Европейския съюз, председателство на български националист? Значи Европа това не може да си го представи, бъдете сигурни. Ние пък категорично не. Трето основание. Така били решили българските граждани. Еми не са ли... Решили по този начин българските граждани? Ами не са. Защо? Българските граждани изпратиха в българския парламент само 39 от 240 депутати, които са националисти или популисти. 27 националисти и 12 популисти. Всички останали гласуваха, изпратиха системни проевропейски партии. Вие нямате партии. Доверие на българския избирател. И сега, напротив... нямате доверие на вашите избиратели, как, които са направили разместане в... Как може да не се съобразиш с това, че 201 депутати от 240 от системните партии и, например, Томислав Дончев, човек, когато уважавам, знакова фигура в ГЕРБ, онзи ден в едно интервю казва, това беше единствено възможната коалиция. Ма това е... Категорично невярно. Какво ще рече системни партии, при условие, че виждаме в Европа какъв вятър има на промяната? Това може да не се случва, къде? Но е много Европа силна. Изолира. Европа изолира. Всички националистически крайни формации. На факт, че те се засилват, Австрия, нали така? Германия. Стига ли сега Люпен до Балуташ? Вижте Франция какво прави. Виждаме Франция. До цяла Балуташ Франция е Люпен. Се обединява срещу Люпен. И още една знакова фраза на... Емануел Макрон, която страшно ми харесва онази вечер в вечерта на първия тур, когато той поведе, всъщност победи на първия тур. Той каза, с патриотизма на всички французи ще се борим срещу национализма във Франция. Да, но има турци равни гласове, нали така? Хайде ГЕРБ сега с патриотизма на всички българи и на тези, които са изпратени в парламента, да се бори срещу крайните националисти. Много пъти се чул за България. България над всичко от трибуната на Народното събрание при първия работен ден България на депутатите. България над всичко също не може да бъде лозунг, защото малко прилича на Deutschland, Deutschland, Liberales. Нали?
И на вас. Значи българските граждани над всичко. Българския интерес, хората, може би. Да, български интерес. А как го защитаваме българския интерес? Как го защитаваме? С тази коалиция как го защитаваме? Значи това... С кое не сте съгласни от програмата, например, на коалицията, която те договаряха в продължение на две седмици? Това е абсолютен компромис с ценности, които изповядва ГЕРБ и Европейската народна партия. Значи ценности, които изповядва... Европа няма нищо против или поне убедена, че тези партии няма нужно да създават проблеми, да дойде... че това обединение няма да създават проблеми. Нужно ли Европа да дойде да каже на българските политици какво не харесва, след като самата Европа го прави на дело? Самата Европа на дело изолира тези партии, защото първо те са евроскептични, второ разделят Европа, трето разделят самите народи. Може би в България профилът им не е такъв? Или поне по този начин е определен? Цитирах ви доклад на Съвета. Нали смятате, на Европа? Че ако Европа не иска това нещо, може би нямаше изобщо да бъде допуснато? Нали ви цитирах доклад на Съвета на Европа? Европа дава категорично определение за тези три партии, че те са изповядват фашистка идеология. Всички абсолютно казват, че са патриотично настроени. Вие преди по време на изборите казахте, че сте най-патриотичната партия. Да. Можеше да влезете в обединение. В обединение знаете патриоти, ли защо? Знаете ли каква е разликата между патриотизма и техния национализъм? Разликата е, че патриотизма обединява, не разединява, а те разделят нацията. Българи срещу турци, българи и турци срещу роми. Това не може да донесе стабилност на обществото. Какво си казвате? Не може да донесе стабилност на държавата, не може да донесе стабилност и на управлението. И това е нашето предупреждение към ГЕРБ. Да не кажат, че не сме ги предупредили. Грешката, която допуснаха в миналия парламент, я допускат и в този. Коя беше грешката в предишния парламент? Съставянето на коалицията и на управляващото мнозинство на същия аритметичен принцип. Но това беше С кой? Реформаторския блок. С подкрепата обаче, с любезното съдействие. С любезното съдействие, не с любезното, с подкрепата. Така, а сега нещо повече. Вкарват ги в изпълнителната власт като министър. Значи ние ще бъдем категорична опозиция на това. Независимо обаче, че ГЕРБ бяха подкрепени от тогава Патриотичния фронт, а сега ще управляват, вие много често гласувахте с тях и подкрепяхте тяхните решения. Нали така? Защото бяхте любезно подкрепещи с любезното съдействие на ДПС. Когато става въпрос за подкрепа на икономически решения, на бизнеса, създаването на работни места, борбата с бедността, ГЕРБ ще получава подкрепа и в този парламент, говоря за законите. Закони, които подкрепят икономическото развитие, битката с бедността ще бъдат подкрепени от ДПС и които ги има в нашата програма. Но гласувания, от които зависи оцеляването на този кабинет, който те ще съставят, ДПС ще бъде категорична опозиция. Независимо по какъв повод са тези гласувания. И какви ще може бъдат според вас тези гласувания? Може за да постове, има... за позиции, за разпределение на места? Какво? За всичко. За всичко, от което зависи съществуването на този кабинет, ние ще бъдем против. Предупреждавате ГЕРБ, какво обаче ще направите като ответна реакция? Каквато сте в опозиция. Ще бъдете ли острата опозиция? Ще бъдем острата. Казваме, че ще... Не, ще бъдем острата опозиция. А ако смятате... Ако смятате това че... го заявихме вече, вече на трети форум. Това прави ли ви коалиция обаче с БСП? Коалиция в опозиция. Отново сте на една и съща позиция с БСП. Отново сте заедно. Ако БСП са против това управление, това си е тяхна позиция. Ако ние сме против тяхното, против това управление, ние имаме своите основания, които тук що ги казах. БСП има други основания. БСП иска държавен капитализъм, да се строят заводи, така нататък. Вижте, БСП е против икономическата политика на ГЕРБ, а ние сме против тази политика на ГЕРБ. Има разлика. Икономическата платформа на ГЕРБ съвпада с платформата на ДПС. ДПС ще подкрепя икономическата политика на ГЕРБ, в това число най-вероятно и на Обединените патриоти. Само по отношение на законите. Само по отношение на законите, вие... И само, нека да кажа, само законите, които отразяват политиката, предвидена в нашата програма. В нашата програма имаме подкрепа на бизнеса за създаване на работни места, на инвестициите и така нататък. Тези закони, които правят това, ще бъдат подкрепени. Всичко останало... Имате ли нови законопроекти, нови закони? Написахте ли заедно с Делян Пеевски? Писахте закони в предишните мандати на Народното събрание? И в този ще има. Ще внесете ли? Какъв да, ще има закон за... искате пак тук да издам тази. Еми искаме, да. За какво ще е закона? За намаляване на административната тежест над бизнеса. Намаляване административната тежест над бизнеса. Да. Това заедно с Делян Пеевски ли го сътворявате? Цял екип сме и господин Пеевски участва. Участва. Да. А вие сега ходите ли на работа? Редовно и днес ще бъдете ли там? Всъщност, днес няма, утре, да. Утре ще бъда. Аз съм с ден напред, винаги за сряда мисля.
Утре ще бъдете там. Разбира се. Господин Певски там ли ще бъде? Липсваше от Народното събрание. Не знам. Поддържате ли връзка? Приятели сте? Да, на откриването беше, да. Поддържаме връзка. Добри колеги сме. Приятели сме. Друго да ви кажа за господин Певски. Дали ще ходи на работа? Как е наистина? Фигурата му остава убита в мистика. Ще го питам от ваше име. Помоля да ви се обади да ви кажа. Може и да не ми се обажда, но може пък да го поканите за гост в предаването. Не бихме отказали. Но, вижте, темата за управлението е достатъчно сериозна, за да я подминаваме така, как да кажа... О, ние не я подминаваме, казахте наистина на сериозни думи. Казахте за какво бихте подкрепили, за какво не. Темата за управлението наистина е много сериозна, защото този тип коалиция няма да донесе стабилност на България. Те искат 4 години да управляват и сега не да управляват 4 години. Смятате ли, че няма да издържат? Категорично смятам. И до кога? До кога ще бъдат заедно в управлението? Но категорично смятам, че това няма. Добре, до много давна сте в политиката, опитен сте. Кажете ни, вашето прогноз. Когато правиш едно и също, се получава един и същи резултат. Когато вървиш по един и същи път, стигаш на едно и също място. С Румен Радев какво обсъждахте вчера? Аз не бях на срещата, понеже бях възпрепятстван. Но колегите, господин Карадея, председателя, са заявили тази наша позиция, че ние искаме стабилност на държавата, но тази стабилност на управлението, която предлага ГЕРБ под формата на тази коалиция, няма да доведе до стабилност на държавата. Одобрявате ли? Защото ако обществото е разделено, няма как държавата и управлението да бъдат стабилни един. Имаше ли опит за разделение на обществото? Някога изтълкуваха по този начин, чрез законопроектите, които бяха публикувани на страницата на Министерство на правосъдието, за уседналостта, например, като идея на Румен Радев, или поне начин, по който да бъде ограничено гласуването в Турция. Вие заставате ли зад това? Уседналостта, ограничаването на човешки права няма да доведат до решаване на проблема с наместа на чужда държава в българския политически живот. Това ще стане по друг начин, като българските институции си застанат на мястото. Защото проблема ДОСТ не е проблем на ДПС, а е проблем на държавата. И се видя на последните избори. Това първо. И второ, много важно да кажа, че българските институции, които се размърдаха в хода на предизборната кампания, 2 години спаха. А те не се размърдаха само преди избори? И наблюдаваха тенденциите, които са много опасни за нашата национална сигурност. Един пример давам и с това ще завърша. Как се самоотнася към националната сигурност това, че държавата наблюдава как няколко години мюсюлманското вероисповедание се финансира от чужда държава? Как се отнася това? Ще ви отворя сега една страница, която вероятно вие и зрителите не знаят. Правихме изчисления с министър Горанов преди 2 години или по време на неговия мандат, колко би струвало издръжката на вероисповеданието основните в България. Това би струвало около 20-25 милиона годишно, като 3/4 от тези средства ще отидат за православието, разбира се. И аз сега питам, националната сигурност толкова ли струва? Националната сигурност няма цена. Да наблюдаваш как чужда държава финансира вероисповеданието на 1 милион, над 1 милион българи и нищо да не правиш, е крайно безотговорно. Абсолютно съгласен с позицията на президента, защото той влезе в Народното събрание на официалното откриване. Спомена именно това. Дори същата сума, някъде малко над 15 милиона. Аз се надявам, че в този парламент това ще стане. И искам да ги видя тези така наречени патриоти, които са се чисти националисти, дали ще предложите, дали ще подкрепят такъв бюджет, в който вероисповеданията се финансират от държавата, за да няма зависимост. Без да има никаква чужда намеса. Изцяло спиране от дианета. Точно така. Вие пробвали ли сте? Религията няма място в политиката и политиката няма място в религията. Религията трябва да учи хората на доброта и любов помежду си. Какво се опитва? А политиката има задача да организира обществените процеси. Но са разривно свързани сега. И това, което виждаме в Турция... Българската православна църква чести прави не се меси в българския политически. Когато говорим за финансиране отвън, това какви процеси създали в България? Опасни за националната сигурност. Всяка зависимост от чужда държава е опасна. Чрез коя фигура става тази обвързаност и зависимост от страна на Турция? В случая говорим за финансирането на вероисповеданието.
Ако тръгнем в детайли да говорим, тук трябва да поканите съответните институции, които се занимават с това, а не мен. Говорим за имамите, разбира се, най-вероятно, за хората, които... Тази тема е приключена. Включително... Ясно е, че държавата не са допускани или са желани да бъдат, но да бъдат допускани именно на територията на България, но именно заради опасения за това, че нарушавате националната сигурност. Кажете ни обаче, с господин Местан, такъв ли е случая? Очевидно е такъв. Цялото общество говори това, всички медии, всички анализатори, всички политици са единодушни по тая тема. А не, те минаха изборите вече, никой не говори за това. Е, защото не е актуална темата. Тя ще стане актуална пак след време. Трябва ли от избори на избори да говорим? Случай е точно такъв. Но дали ще се казва Местан, или ще бъде избрана друга фигура за намеса във вътрешния политически живот на страната, ние сме категорично против. Опитва ли се Ердоган да действа чрез Местан в България? И това е очевидно. Това случваше ли се преди, когато той беше председател на ДПС? Ми най-вероятно се е случвало. И вие не сте знаели? Е, има неща, които не всички неща можеш да знаеш. Но, както виждате, резултатът е такъв. Може би сте подозирали? ДПС направи каквото трябваше, не само за партията, но за националната сигурност, както винаги го е правило. ДПС направи каквото трябва. Отстрани на време Местан, прекъсна тези процеси и на тези избори води битка с цялото влияние на една чужда държава. Ходи ли се скоро в Турция? И тази битка беше в полза на българската държава, на целостта на българския народ. Ходи ли сте скоро в Турция? Затова казвам, че избирателите на ДПС са истински патриоти на дело. Защото през 90-те години те осигуриха мира, въпреки че тук имаше същите процеси, каквито имаше в бивша Югославия. Това не е ли също вечното плашило, което се вади, вечната дъвка, включително възродителния процес, който видяхме, че беше възроден покрай изборите? Вие не смятате ли, че когато става въпрос за принос към националната сигурност, тези неща трябва да се изтъкват? Да, трябва да се изтъкват, но не трябва да се навират под носовете на хората. ДПС и избирателите на ДПС стоят зад всички стратегически български решения. Затова казвам, че те са истински патриоти. Не ми казахте дали пътувате, дали сте ходили скоро в Турция. Не съм ходил и не възнамерявам да ходя скоро. А в забранителния списък ли сте? Защото не съм видял такъв много още членове от ДПС, които пък не могат да отидат до там. Колко хора от ДПС отидоха на предизборна кампания в Турция? Поканете длъжностно лице. Трябва да поканим господин Карадая тогава. Е, не, защо? Поканете, като питате за списъци, поканете лице, което представлява турската държава. Ходихте ли да агитирате в Турция, нашите изселници там? Наши колеги ходиха, да. Ходиха? Да. Конкретни фигури имаше ли тогава опити да бъдат спрени? Или пък разбрахте ли тогава за някакъв забранителен списък? Имало е опити, определени фигури са спирани, други не и така нататък. Списък не сме виждали, и до ден днешен. За списъци се научаваме като вас, от вас, от мен. Ама ние пък научаваме от други хора и заради това. И ние от тях. Така е. Въртележката продължава в такъв случай, така ли? Въртележка с националната сигурност не бива да има. Господин Доган го каза много ясно в своето открито писмо. Много, много ясно. България има нужда от обединяващ патриотизъм. Такъв патриотизъм, какъвто е положил в основите на българската идея. Обединените патриоти, ГЕРБ. Това не са обединени патриоти. Няма да се уморя да ви го казвам в това студио, колкото пъти ги споменете. Това са крайни националисти, чийто патриотизъм е реверен патриотизъм. Знаете ли, това определение го използвах в предизборната кампания, защото техния патриотизъм се го слагат като брошка на ревера. Няма нито едно действие, с което да са потвърдили истински патриотизъм. Дежурен въпрос. Не разделяш нацията, не може да бъде патриотизъм. На финала на интервюто дежурен въпрос, господин Цонев, но все пак чувате ли се с Ахмед Доган, как е той? Добре, прекрасно здраве, чуваме се. Последно се видяхме на неговия рожден ден. Подарихте ли му нещо? Какво беше то? Подарихме му един много хубав античен съд с интересна изработка. От коя епоха или? От средновековието. Средновековието? Да, мисля, че 15 век беше. Добре, благодаря ви за това участие. Йордан Цонев, ДПС, гост на предаването тази сутрин. Ние продължаваме.